Здравейте! Това е една съвсем нова плетка от фамилията Брюш. Има добрата структура на английски еластик, но за щастие е стегната и не е склонна към провисване. Едната й страна изглежда като лицева плетка, но без опаковата бримка. А другата й страна е пчелна пита. Плетенето е много лесно, има 2 бримки и 2 реда и се спазват 2 правила. Първо, от лицевата страна, ако това приемем за лицева, се плетат само лицеви бримки, от опаковата страна, където е пчелната пита, се плетат само опакови бримки. И второто правило е, че бримките с наметки се изплитат, а тези без се свалят с наметка. И това се плете през цялото време. В момента сме от страната на пчелната пита, ако я кръстим опакова. Сваляме крайната бримка, наметнатите бримки изплитаме опаково, ненаметнатите сваляме и им добавяме наметка. Опаково, наметка. Опаково, наметка. Опаково, наметка. Опаково, наметка. Опаково, наметка. Така плетем от тази страна на плетката. От лицевата страна сваляме крайната бримка и бримките с наметка изплитаме лицево за предната стена, а тези, които са без, сваляме на дясната кука и намятаме върху тях веднъж. Изплитаме лицево, сваляме и намятаме. Изплитаме лицево, сваляме и намятаме. Сплитаме, сваляме. Сплитаме, сваляме. И така плетем от тази страна на плетката. В заключение, тази плетка е подходяща за всяка прежда и за всеки сезон. Красиво ще стои изплетена на дълъг зимен шал, тъй като и опаковата страна също е с атрактивен вид. В следващите дни ще запиша видео с двуцветни приложения на тази плетка. Има няколко варианта. Пожелавам ви слънчев, тих и спокоен ден. Приятно плетене и до утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!